Здравейте, здравейте, скъпи боксе, аз съм Дъблекс и днес снимам на играта Свен. Това е по-заявка, с този клипа, за да сплаш. Така. И започваме. Аз трябва да чувам много. Яко. Мога да направя 2-3 епизода. Джигър, джигър. Опа, опа. О, здрасти. Бързака. Това следващото ниво ще има 3-4 нива ще мина и така. Опа. Дай, дай, дай. Давай, дай. Чайника, чайника! Дядке! Букук! Ей, фана ме! Де бъдър так? Давай. Пори. И така. Яко. Пори, пори. Дърпай, дърпай. Чики, чики. Yes, motherfucker. Така. Здрасти. О, чайника. Измори се. Така. Опа, опа, опа. Кучето. Сега ще го изпоря това. Айде готово. Така. Ага. Аз съм старецът. Какво се прави тук? Аз не знам. Извънземните идват. Не знам какво се прави тук. Пиздат. Ага, стрижа ги нещо такова. Не знам какво това са. И добре, това беше от мен. Мога направя още епизоди, ако искате. И довиждане. До следващия път, в който ще ебем още повече.